След напрегната нощ на броене на бюлетините и попълване на протоколите, членове на секционни избирателни комисии чакаха с часове, за да предадат изборните книжа в районната избирателна комисия. Минути преди 10 часа днес, секционни избирателни комисии все още изчакваха реда си, за да предадат изборните книжа в районната избирателна комисия. Има страхотно голямо чакане, не че хората не си вършат работата, вършат си работа, но много хора се натрупахме в това затворено помещение. Седнахме, някои вече се заспаха, най-малко около 30 часа не се трупа, нали, без сън, без почивки. Общо взето кошмарно, много чакане, иначе нашата работа се свършихме много бързо, всичко беше както трябва, но организацията малко с автобусите лоша. Всички имат проблеми, виждате, 10:15 още не сме се тръгнали, цяла вечер се седи тук, наредени сме отвънка, не е отоплено, трябва да чакаш ред, за да ти поканят някой на пейките, това е някаква история, която ми се струва, че е много слабо организирана, да ни кажа по-лоши думи. Във връзка с забавянето от районната избирателна комисия Шумен заявиха, че голяма част от 326 секции в Шуменска област са били с грешени протоколи. Корекцията на някои е продължила с часове, а при няколко други секции се е наложило повторно броене на бюлетини. Грешките в протоколите бяха предимно в това, че самите секционни комисии не правиха разлика между не подкрепям никого и това за гласовете за гласуване за кандидатска листа. И реално те слагаха действителните бюлетини само за кандидатска листа, а не включваха бюлетината с вот не подкрепям, вота не подкрепям никого. Другото беше при преференциите, там се забелязваха страшно много грешки, а машините доста ги объркваха, машинното гласуване. Заради наличието на грешки, обработването на протоколите на всички 326 секции завърши чак в ранния следобед. Повече по темата гледайте в рубриката ни още от деня, веднага след емисията новини.